кой отбор искаш да бъдеш треньор? За сега искам да се почина. След напускането на националния отбор си казах: Ицо, не критикувай там, където си бил. За хубаво, за лошо, виждам с мои колеги, виждам се с мои състезатели, когато те са били при мен в националния отбор. Много е лесно да критикувам. Аз мога да ги смачкам. С думи можеш да ги смачкаш, да. И с факти. И с факти. Но е много по-лесно да оставиш колелото да се завърти. Всеки си направи извод къде, защо не можахме да постигнем това, което искахме всички. Има ли шанс, като гледаш така напред в бъдещето, какво ще стане с нашия национален отбор? Има много тренерско ръководство, да си му мисли то. Да си му мисли. Сега пожелавам успех, защото ми е личен приятел, кръстник съм на детето на Любо. Обичам го много, защото това, което той направи за нас, говоря за Любослав Пенев. Да, да. Защото той също имаше много големи критики. Благодарение на неговия златен пас в последната минута на 93-та година към Емил. Емил да вкара втория гол на Франция. Ние никой нямаше да знае кой е Христо Стоичков, кой е Наско Сираков, кой е Бобен Михайлов, кой е Дан Чолечков, кой е Грацибо. Щехме да се играем и по Испания, по Германия, по Португалия, по Франция, по Англия. Но нямаше да бъде на този голям форум, какъвто бяхме 94-та година. От тук нататък само успех мога да му пожелая. Аз друго не мога да му пожелая. Не мога да му кажа: Любо, дано не класираш отбора или Любо така. Напротив, трябва да бъдеш най-големият простак, защото има много такъви, които не искат да се класираме или искат да се провалиме. Така. Не, това са неща, които са. И това българи? Еми как? Не мога да си представя 94-та година, когато ми даваха златно тук. Не ме класираха и в първите пет не ми даваха точки, които гласуваха за мен. Не може да си го повярваш, нали? Ами, ето, това е живата истина. Нали? Как се преодолява това? Или се си го носи с тебе? И за кого да го носа? И няма го носа в една турба на гърба. Виж, че не може. Да му живее той и там. Да, аз имам, тя вече вкъщи. Да. Не мога да ме я вземат. Нали? Какви вагони за скраб? Къде има скрити вагони? За БДЖ говориш? Дано не съм пророк, както казват, нали? Но нека ГДБОП да направят едно разследване. Има ли вагони извън пределите на България, в други държави? Има ли вагони скрити някъде из държавата да бъдат дадени на скраб? Да могат да се откраднат пари? Нека те да ги разследват. Много е лесно да критикуваш. Много е лесно и да слезне Сергей да говори: Бойко бил такъв, Свиленейко бил такъв, или Симеон Дянко бил такъв, или Мирослав Найденов бил такъв. Ами ти какво направи за тези години, където си в политиката? Ти знаеш ли си въпроса? Аз направих това за държавата. Еми сигурно и той нещо направил. Виж, избраха го партията на европейските за една година само. Не е за винаги. Нека да мине тази една година, мога да го преизберат. Ага. Нали знаеш как има едно нещо много важно? Ще си тръгнеш от селото, но селото никога няма да се тръгне от тебе. И това ще стане с него. Много яростен поддръжник си, като че ли на сегашното управление, силно критикуваш миналото. Нещо лично ли има в тези отношения? Мира, ти си свидетел в миналото какво беше, но когато ти виждаш и фактите говорят, че идва Барозо, дава отлична оценка за България, идва Дол, също човек, който отговаря за европейската партия, идват министри най-различни от Европейски съюз, също дават страхотна оценка за България. И ние на хубавото казваме, че нищо не правим. Пътищата ни бяха като пътища. Е, те и сега не са лица. Айде, моля се, ти ли ми говориш за пътища сега? Не, аз не говоря, че са страхотни пътища. Но нещо се прави. Нещо се прави. От нещо сме тръгнали. Така. Е факта.
Така е. Аз не говоря, че, господин Борисов е направил страхотни неща или и Симеон Дяков е платил страхотни пари или темпо. Но нещо си прави. Аз за това съм за. За. Защото аз вярвам, че Бойко Борисов и неговото ръководство, заедно с транспортния министър, заедно с селскостопанския министър, заедно с регионалното развитие, заедно с образованието, заедно с здравеопазването, с всичко, нещо искат да направят добро. Искат. Наистина ли? Се виждаш ли се вечер с тях? Ходите ли на вечери? Убеден ли си? Аз съм убеден. Но съм убеден в едно. Ако тези, които управляват, трябва да имат и самата подкрепа от самия народ. Не може само да стъчкуваме, не може само да искаме. Само искаме, искаме, искаме. Ще има. И аз съм сигурен, че ще има един ден. А какво пожелаваш на новия президент на България? На господин Плевнелиев бих му пожелал едно. Това, което обеща на българския народ да го спаси. А на Росен Плевнелиев му личи едно голямо качество в самите очи. Че той говори искрено и откровено. И аз му пожелавам да бъде човекът, когато напусне пределите на държавата и застане на тези големи форуми, дали е било в Америка, дали в Европейския съюз, да каже, че той е президент на България. Аз съм президент. Аз казвам кой ще кара лака в тази държава. Министър-председателя. Той да кара лака. А не да ми командва той и оня, където са дошли от най-различни държави, които нито знаят каква е историята на държавата, нито знаят какво има в държавата, нито знаят какво се случи в държавата. Ице, искаш ли ти да си президент на България? Не. Защо? Защото моята политика е извън това, което става. Моята политика е да съм съдичица, да съм треньор, някъде да бъда с приятели на лов, на риболов, да карам ски. Да карам ски? Къде обичаш да карам ски? На Банско, предполагам. Да. Ами, не мога да го подмина този град, защото миналата година, когато взехме кръг от Световната купа, тази година имаме два кръга от Световна купа. Испания няма два кръга. Супер. Испания, Италия. А ние една държава, където сме 7-8 милиона и едно селце. Защото град Банско преди колко, едно малко селце, да, стана един по-малък град, но с едно голямо уважение към всички туристи, които идват в държавата. Винаги ли си се гордял така от България? Или си имал моменти, в които си срамувал, че си българин? Имал моменти, в които съм се срамувал, да. Защото не е приятно, когато някъде зад граница хванат някой наш сънародник с... Да не споменавам какви средства. Сънародниците на Христо Стоичков. Това, да, това, това. Имаше моменти така и в Испания, в Америка, когато бях в Чикаго, нали. Просто ми беше неприятно, че споменават моето име. И те свързват. Но трябва да го преживея. Аз съм един от тях. Ако мога да им помогна, да, ще им помогна. Къде се усеща по-голяма беднотия? В България или в Испания? Сега те са в такава криза. Аз казах, беднотия не може да говорим, защото беднотията е много тежка дума да кажеш, че сега в този момент е беднотия, беднотия. Всяко семейство има хляб, макар по-малко или повече, няма значение, но има хляб и сол има. В Гърция били измислили рецепти като за след войната, такива рецепти за бедни, за хранене. Били толкова гладни в Гърция. Вярваш ли го? Не. Ти на грък вярваш ли? Така ли? Последните, ако не се лъжа, последните 12 години са минати ни същи фамилии. Да, да. А кой ти е любимия европейски народ? Европейски народ? Любим ами всички, защото сме в Европейския съюз. Ако ти кажеш България, ако кажеш Испания, ако кажеш Италия, ако кажеш Франция, дискриминация. Казвам цели европейски, защото ние сме там в едно голямо семейство. Защо трябва да се делим? Не, защото са по-близки, да речем, до нашия темперамент. Може да седнеш, да се напиеш, да си говориш с някой. А, всяка държава може да се напиеш, като виж. С табелата Made in България може да се напиеш във всяка държава, където виж. Там няма дискриминация. В ресторанта и в бара, там дискриминация няма. Там само гледат как да се напият по-бързо. Ама ти каза, че не пиеш, което ме учуди. Аз не пия. По
принцип обичам червено вино, обичам така бира с фанта лимон, което е едно страхотно питие в Испания, където го има. Бира с фанта лимон? Да, ще страхотно. Страхотно. Това е само за лятно време, когато си така, когато си на плажа или... Не ти ли се пива такова? Не, просто те държиш свежко. А ти гледаш обаче нашето предаване? Гледам го, какво ще ми се падне, не знам. Ице, благодаря ти, че гледаш нашето предаване. Аз гледам всички телевизии. Ей! Не. Точно реших, че гледаш нас. Не. Аз гледам всички телевизии, но има предаване, което ги обожавам. Защото първо е подредено. Второ, събеседника е избран човек. И трето е, че водещия знае как да води предаването. Аз винаги съм имал някакви симпатии към вашата телевизия. Първо, че БНТ беше първата телевизия, която пусна мой матч, която играй в Барселона. Смениха се много програмни директори, много личности в БНТ. Да се надявам, че сега с Вяра ще направите още по-здрава тая телевизия. Ако вие като журналисти не се съберете в един кръг, но казвам този кръг, не този кръг, защото този кръг се чупи много бързо, но се фаните здраво, никога няма нищо да направи. Аз се радвам, че онзи ден, когато се обадих, нали, за да ти честита тази награда, която я получи, не всеки може да я получава. Не всеки може да получава тази награда, телевизия на годината или канал, или програма, или водиш. Това е един съвместен труд. Съвместен труд. Това както е в спорта. Един колектив. Защото без колектива, колкото и да си добра, колкото аз да съм добър, моментно да, ще изпъкнем. Но утре няма да сме там. Утре ще дойдат други. Ще дойдат млади лъвчета, млади момичета, където повече хъс искат те. Но ние трябва да се защитаваме. Трябва да оценяваме хората, които са до нас наистина. И аз наистина много благодаря на екипа си, също както Ицо в началото започна, че благодари на неговия екип. Но сега, когато идвахме в асансьора, Ицо ми грабна картите, знаеки, че тук питаме, и ги разгледа набързо, уважаеми зрители, за разлика от другите ни гости, които нямат представа какво съдържат тези въпроси. Аз не съм запомнил нищо. Нищо не запомни, плюс това ето аз ги разбърквам. Дай ми червено, фани, червено искам аз. Е, нали не си от БСП? Аз не съм, не. Но кръвта ми е червена. Кръвта ти е червена, знам, заради ЦСКА. Защото нали? Синьо имаш ли? Еми няма, зелени. Еми тогава как да взема? Значи ти не си от нашите. Не съм от вашите. На победителите. Това е по-важно. Да си от отбора на победителите. Вярващия, който в утрешния ден ще направи така, че да се гордеем и че имаме нещо. Беше преди повече от 20 години. Дупки ли нямахме? Аерогара ли имахме? Когато ти докараш един бизнесмен и слезне на аерогарата и го тръгнеш от аерогарата до Орлов мост, и той казва така. Викам, много дупки. Първото нещо, което казва. Много тъмнотия. Много сивотия. Ето това ние трябва да избегнем. Да докараме тези хора. Да може... Но не само хората отвънка. Ние трябва да дадем и нашите хора в България, които са истински хора, които мислят, че могат да дадат работна ръка на хората да идат да работят. Това са истинските хора. Кредитните милионери свършиха. Минаха. В историята останаха. Но сега, дайте да видим по какъв начин да помогнем на тези хора, които не са имали възможност или са останали по една или друга причина на улицата, да им се помогнат в един или друг сектор да влезнат и да работят. Нямате си на представа, красив град Мадрид. Трафика беше ни ужасен. Ужасен. В момента всичко е под земята. 50%, 60% всичко е под земята. Възможно ли е това да стане в София? Естествено, че е възможно. Защо не?
А колко ни е столицата? Столицата ни е 1,5 милиона. 1,5 милиона е квартала, където живее Барселона. Юрган... И може да го направим. Йорданка Фандъкова ще се справи ли? 100%. 100% ще се справи. И го желая от все сърце. Нашия екип също. Тя беше наш гост на Коледа, така че е наш приятел. Защо до сега не са го направили? Защото е трудно. Защото винаги са били мачкани. Мачкани. Затова. Много, много потъна в политиката. Направо съм изненадана да те слушам. Не, моята политика е спорт. Твоята политика е спорт. А любимата ти дума коя е? Да питам за майка му. Нали му разбър правилно? Който не е коректен, питам веднага там. Изтегли една карта от Дарплей. Е, това ще изтегла, виж. Що ми е зелено, ето, това ще го изтегла. Мале. Виж как, ето, Господ е с мен. Прочети. Какъв човек искам да бъда? Честен и откровен. И да гледам хората в очите. Най-странното нещо в теб, което не мога да разбера, е това, че си ловец. Не мога да разбера това, че си ловец. Първо, имаме много грешно познание и много грешна представа какво е да си ловец. Има много видови ловци. Тези, които убиват, тези, които бракониерстват и тези, които помагат за развитието на една популация. Много различно нещо. С каква пушка стреляш? Аз имам само, както играх и на времето, само с страхотни обувки, които са по моя крак. Моята пушка е блазер. Всичките ми пушки са блазер. Защото аз не обичам да сменям. Това сигурно е някаква най-страхотната пушка на света. Ами... Както знаеш, че има една кола и останалите коли. Да не правим реклама. Не. Така за мен това е лоното оръжие, което аз използвам. Ами, но нямаш такава пушка. Такава няма да имам, но ще си оставя в къщата на видно място над камината, защото, нали не стреля? Не. Да няма патрон, защото знаеш, че на 100 пъти един път гърми празна пушка. Затова към ловците използвайте оръжието, насочено винаги нагоре, да няма патрон в цевта, винаги бъди с белек, дали с шапка, която се отразява, дали с селек, да има предпазни мерки, защото в последно време се случиха много нещастни случаи в българския лов. Така че това е моят апел към всички ловци. Успех им желая, да нямат нещастни случаи, а да помагат на всички ловни стопанства, защото ловните стопанства са също един страхотен бизнес за България. Благодаря ти много за това интервю. Благодаря си.